Изборът на тоалет също е важен момент. Стилист и дизайнер по 3 има в едно семейство. 2 от 3 обаче са тук при нас. Заповядайте. Вили, която вече много добре познавате, с която облякохме много млади и големи момичета, която е тук със своята дъщеря. Мислихме, че ще говорим с нея за абитуриентските балове, въпреки че тя още не е. Това и предстои до година, но все пак има отношение към модата и младите момичета. Но, Вили, кажете вие за млади и по-зрели жени. Така се разбрахме да разделим щендера. Първо, в случая на спасение, избираме нещо младежко за нейната възраст. Как? Да, точно така. В случая на спасение ние избрахме младежка визия, но с подходящите дължини. Също така, както казаха колегите, е добре да бъдем по-семпли в подходящата дължина. Както скъсяваме косата, в дрехите такава трябва да пуснем леко дължините. Например, моята майка би избрала нещо, което да има ръкавче задължително и да е в миди дължина, под колената. Аз съответно бих избрала нещо, което е една идея по-късо. Пак да има ръкавче и да ми е доста комфортно да се чувствам. Така че възрастта също е от значение и дрехите трябва да ги съобразим, за да изглеждаме добре и да свалим някоя друга година. А пък моята дъщеря, тя е Симона, точно. Не, щях да я питам. Ти няма какво да сваляш още. Имаш много напред да качваш. Отличничка, състезателка по конен спорт, но за тази традиция в семейството. Бабата, стилист, дизайнер, майката също. Ти каква перспектива виждаш за себе си в този план? Аз искам да продължа семейната идилия и бих искала да подпомогна на моите майка и баба с развитието им. Затова сега също помагам все още в каквото мога с дизайни. Мама се допитва до мен, защото все пак правим и по-младежки вече неща. Кажи ни ти, младежко, какво щеш да предложиш на нашите абитуриентки, ма за всеки ден, не за бала? Да, аз бих избрала нещо по-различно, по-цветно в случаите, защото виждам, че доста наблягаме на черното, но ние сме млади и трябва по някакъв начин да бъдем трябва да греете. Да. Това е един от любимите ми дизайни, понеже е цветен, удобен, различен и всичко бих съчетала в ежедневието си с удобна обувка. Ти самата също си в бежево и черно, но има такъв закачлив акцент, който отива много на твоята възраст. Какъв е твоя стил? Защото казахме, че си и спортистка. Как предпочиташ да се обличаш? В ежедневието ми се обличам по-удобно и по-спортно, защото се налага просто, но когато мога да заложа сама, да избирам какво да облека, избирам нещо по-екстравагантно, по-различно, по-забелязващо, с повече детайли, с повече цвят, с акценти. Добре, чудесно. Благодаря и на двете ви за нещата, които показахте. Нямаме търпение вече да видим спасение. Какво избрахте за нея, как ще бъде облечена, как ще изглежда след целия си път на промяната, който припомняме много накратко. Сега аплодисменти и ето я нашата главна героиня. Заповядай. Заповядай. Страхотна. Страхотна. Свежа, усмихната. Харесваш ли се? Виж се там отсреща. Аз имам нещо за теб. Първо можеш да се видиш как си гримирана, с миглите, с червилото и всичко. Много се харесва. Браво. Благодаря. Чудесно. Имаш и очила, които знаеш, че направихме тук с консултация, специални. Казаха да те предупредим и ти знаеш, че това са очила, с които ще можеш да гледаш, както да четеш, така да гледаш и преди обед. Виж се дали ще се харесаш и с тях. Ами ето го нашето момиче. На колко години е това момиче? 50. И много е младичко. Така. Направо ти свалихме поне едни 17. Кажи как се чувстваше в цялата промяна? Толкова се вълнувам, че като на Холивуд все едно съм получила Оскар.
Аз благодаря на целия екип, на всички. Благодаря за вниманието, за уважението към мен.